Здравейте, фенове, с който аз трябва, или Валентин, и да не чета на 2017 година. Това е клип, който трябва да бъде качен, нали, сниман, снят, сниман, обработен и качен на първи, но в края на края ще се случи, ще се прави сега. Този клип ще трябва да отправя пожелание към вас, от името на екипа ни, който стои от The Fall Zone, Барзака, Виктор, нали, мен също, и най-вече нашия духовен гуру. И лидер, и върховен водач на империята. Рос. Споменавам го, защото е продуцент на формата SK Quant TV. Само да може да чуя, ако казвам за него. искам да ви пожелая, освен, нали, да сте живи, здрави, така. Само хубави неща да ви се случат през 2017-та, да се радвате и усмихвате много повече. Защото, нали, знаете, че е научно доказано, че цветът е оцелял, защото се е смял, нали? В момента не се смея. В момента се опитвам да се смея. Също така искам да направя един кратък отчет, нали, не съм се задълбочавал в анализите, но трябва да направя отчет какво сме постигнали през 2015-та. Дали съм, забрал съм какво съм снимал от 2015-та ви. През 2016-та реално сме направили около 144-145 клипа. Ако броим клипа ми за арахния от началото на годината. Та, това 145 клипа, грубо казано, това значи, че правим по 2, по клип на всеки 2 до 3 дни. Което е добро, но съм убеден, че можем да постигнем през 2017-та, можем да постигнем нещо много повече и реално да снимем, да, така, да направим около, надявам се, нали, 170 между 170 и 200 клипа да направим, но това ще видим чак 2017-та края, което е много напред. Много напред. Също така, искам да отправя желание. Рос ни отправи пожелание на SK Quant, нали, с той самия, нашия гуру и духовен водач лидер. Ни отправи пожелание да получава по още един коментар. Даже мога да направя скриншот от Skype. Да получим по още един коментар, повече отколкото през 2016-та. Което значи, че ни пожелава просто да сте по-активни в YouTube общността. И реално в нашия канал, защото реално без вас не бихме могли да направим каквото и да било. И без вашето одобрение, нали? Най-вече защото зависимост от вашето одобрение, ние знаем дали да продължим дадена поредица или не. Както случая стана с как да кажа, летсплейовите или първата нета на игри, които почнахме да правим по-нарядко. Или поне някои от нас, които дори напълно изоставиха. Та ако пишете в коментарите, нали, ако желаете повече превъртания на игри и така нататък. Смисъл, надявам се, че Flow Zone и Барзака ще, нали, ще действат по този въпрос. Защото моите превъртания на игри нещо не се получават. Смисъл, съм установил, че гледаемостта пада с всеки клип на всеки нов от поредицата. Не знам какво друго да пожелая. Не ми бива изобщо тая част, но някой трябва да направи този клип. И всичко останали ги мързеше! Да, казах ли ви го? Така, не извинявам се. Та, ще приключа с този клип, нали, с Happy New Year Simulator, Simulator Thingy. Да, има такава игра. Flash играе. Играе в момента през браузъра. Ще я поставя в описанието, но тя просто е една супер кратка игра и така нататък. Presto Simulator. Честита нова година! Yeah! Как се играе тази игра? Кликате, нали, с мишката по картата и тя ви стрелва фуерверки и гордо от това е. Това е невероятният новогодишен симулатор. Дори не те кара да отидеш до магазин да си купиш фуерверки. Не, направо просто ти ги пуска в небето с мишката. Е, това е, се казва, мързел. Също така може с спейса да се работи. Не знам защо, но спейса хвърля по две бомби. Така че ако направите с спейса, ето така. Насякъде. Бързо натискате. Играта ви може да започне да забива. Надявам се да ни крашне Firefox-а ми. Да.
Да. Е, мисля, че с това ще приключа клипа. Ще си видим следващия път, когато ще снимам някоя такава игра. До виждане!